Скъпи приятели, сърдечни поздрави, изпълнени със силата на спокойствието. Дали сте запознати с Раджа йога на Брама Кумарис от дълго време или отскоро, знаете, че сега сме в благодатното време на прехода. Навън във физическия свят има толкова предизвикателства – наводнения, пожари, войни и дисхармония, но вътре в нас се заражда нещо свято. И ние оставаме в неговата светлина. Познанието Раджа йога ни разкрива, че сега е прехода от старото към новото. Новото, което идва, е много ефирно и носи в себе си енергията на чистата любов, спокойствие и щастие. Избрали пътя на духовността и да я практикуваме, ни помага да оставаме в този енергиен поток и да го поддържаме с нашите мисли, чувства и избори. Призоваваме ви да дадете приоритет на това, да се изпълвате с вътрешна духовна сила, отделяйки време да оставате в единство с вашата духовна същност и с източника на живота. Излезте от съмненията и скръбта и настанете себе си в енергията на любовта и надеждата и се изпълнете с добри пожелания и чисти чувства към всички. Сега времето ни призовава да разкрием най-доброто в себе си, за да можем да помогнем на тези, които са изпълнени с тревога и страх. Всичко, което се предлага от нас, е като един духовен дом, изпълнен с подкрепа и разбиране, и всички вие сте добре дошли да си почините и възобновите. Добре дошли на всяка наша среща и медитация. Нека заедно да се насладим на плодовете на нашето духовно приятелство.